Роза, как си бе, батка? Еми, за сега съм добре. Нямам никакви проблеми. Как живеете тук сега? По-новому? Еми, по-новому. Тук почнах на работа. При ТОС плаща ми там на ден 10 лева. На ден по 10 лева взимаш? Кое те накара да станеш такъв мирен човек? Божия закон казва. Така ли? Ма ти, знаеш какъв филм ще стане за тебе сега? Ще разкажем как един човек правил ни зломи едно време като мат, а Божия закон го е правил да стане добър, свестен и тих. Поръчки, да ми дават пари, най-точната сума за мен, която ми е годна, да върят да ми покажат човека, който ще го търся и да го пребия за пари, след като го намирвам лицето. Те както ми го искат, така го правя. Дали искат краката да се чупят или ръце, пръсти. Най-долния и гадния начин. Тервел. Бомба да пане на главата ти. Тервел. Много мраза той град, бе. Гледай. Маймуните. Maldita sea la perra del compa y parra, que por mandarlo a la porra, ayer me mordió la perra, como me mordió la perra, a la corte lo llevé, y parra soltó la perra, y el señor juez lo mordió. Pero qué lío, pero qué lío, pero qué lío. Ey, mamá, aquí de la lapsca de la. Sigue entre las apuntas, vamos a ir para otra réplica. Да, да. Днес ще ви срещате с най-гадният човек на света, прекрасният циганин. За тебе говорим. Бил си хора за пари. Да, за пари. Харесваш ли си? Защо е колата? А? Харесвам се, разбира се. Харесваш, причакваш. Тога телевизора покрай си изглеждам. Трябва да насърчаваме стила и претенциите за възвишеност, дори в образа на наемния убиец или наемния бяч, какъвто е Джони. Представете си, той пребива един човек, счупва му капачките и хвърля театрално една роза върху него. А ако някой много ви дразни, ако имате да си връщате пари, ако някой закача жена ви, ако не вярвате в нашата мудна правосъдна система, Марин-Розата е вашия човек. Пращам ви веднага циганският ангел Марин-Розата, за да въздаде справедливост, така както това се е правил. Тук в София съм. Oh,
ми е комад неба, мрва среће да је. Да полетим, да ме нема, еј, да ми. Говориме те отнеме малко отнеме. Може, разбира се. Днес. Да. Много добре излезеш. Благодаря. Пак си такъв здрав, жилов, а? Опасен си ти, а? Или вече не си опасен? Не. Вече не. И смисля ти е спокойно, все едно ни няма. Да. Нова жена имаш, обзалел си се. Имам, да. И къщата е нова. Нямате къщата. Да, да. Има в дело. Продадах е. Ей, да ми е комад неба, мрва среће да е. Ти от махалата тук какво? Тук е. Си има ли проблеми? Не. Ще си поговорим. Айде си на поговорим. На спокойствие. Да полетим, да ме нема, ей, да ми. Не си беден човек. А, не съм. Ти си богат на сърце. А, тъй, да. И на деца като гледам. Да. А? За децата съм готов да давам живота си. Нова ли е тази булка? Нова е. А другите деца къде са? Другите са при тях на детство разведях. Гледаш си ги? Да, гледам си. Добре, ние сега време, седнем тук за малко, ще обясним за какво става дума. Да. Седнете двамцата тук да ви снимам, кои сте хубави. Седни до него, де. Как се казва жената? Юлия. Юлия? Да. Мария Розата се кротна, Юлия. Аз разказвам за тебе легенди в София. Ти си дел се оженил и станал добър човек. Ма така трябва, нали? Разбира се, стига вече лудори. Млада жена си си взел? Еми аз къде, аз съм 41 вече. Тя къде? На 20. Ти от тия 41 колко изкара по затворите? 23 години 20. 17 години си изкара по затворите? Да. От 40 години 17 си изкара, да, по затворите? Живота ми замина там почти. Все едни малки лапита повече знаят от мен. А, изпуснал си някои неща от живота ми? Много. Е, какво толкова си изпуснал? Ими живота ми. Просто увяхнах като едно цвете. Увяхнах. Защо увяхна, бе, Роза? Как няма да увяхне? Що затвора 60-70 см стена? Влага всякъде. Как няма да увяхнеш? За най-малкото нещо – бой. И зато и се заклех. Спрях се. Да не се занимавам с нищо. Просто се фанах на работа. И към крайно време вече. И аз да съм. И аз да съм, викам, човек, като всички останали, да вляза в релси, да вляза в ред, като най-нормален човек. Кие ни ми се обажда да си плащам данъци? Да. Ти данъци плащаш ли? Не данъци плащам, не топ. Не плащам, нямам пари. Нямаш пари? Где да плащам? Ми аз плащам и заради тебе, не да се притесняваш. Ако ще да идва, не да събаря къща. Роза, кой е по-трудно, бе? Да си бандит или да си нормален човек? Нормален човек. Това ли е по-трудно? Просто докато свикнеш, ето е трудното. Трябва да свикнеш, няма как. Е, къде махлата, почти всички момчета влязаха. Къде, в затвора? Да. Почти всичките. Останахме трима или четирма. Дето в ръци да ви сте.
Може ли да се каже, че си покая или си рецидивист? Аз не мога да отрека, че съм рецидивист. Ама покаял ли си се? Да. И кое път те накара да се покаяш? Много хора не могат да спрат, продължават с кражбите. Аз просто се принудих да спра. 86-те навър си имам. Да? Голям. Порасна всеки момент. Чуя той казарма. Пък се чуде. Той лапе как ще поддържам. Като влезе казарма, ако се жени, какво ще стане? Тъс Бог какво ще каже? Ей, язък на бащата, виж, какъв баща си има. Рецидивист, ари, не стига, нали? Лежал. И да се спре, бе, крайно време. Но може ли да се спре, бе? Може, разбира се. Има ли бивши рецидивисти? Има. Има. Всякъде. Само рецидивисти да искаш. Ама бившите са рядко. Рядко. Такива хора са редки. Просто не можеш да ги откриеш. Да не би да те е променила нещо вярата или жената, кой те промени? Един ден ти штракна нещо в мозъка, така? Е, тази ме промени. Тази млада булка? Да. Е, тя много млада да те промени тебе. Тя каза... Ти си такъв закоравял бандит. Искаш, вика, да се женим, да създадем семейство, спираш всякакви прости. Тогава. Така ли му каза, бе, Юлия? Даваш клетва, даваш клетва и се женим, нямам нищо напротив. Отидох чака от майка и от баща и поисках ръката. Е, с музиканти, с сватба. Казаха, гледай, дърт, сватба си правя. Къде намери жена ти? Тя беше в Германия. Ма каква, да не е работилата? Да, работила е. Много пъти е работила. Просто 4-5 години. Цяло там е до адреса на вашите хора там. Тя се върнала там скоро, на една седмица беше, както се върнала. Имаше много пари. Към 20 000 пари имаше в банката. Значи се запознахме в Новия пазар, в едно хотелче там, малък хотел частен. И аз тогава бях направил тези простоти пак. Имах 1300 лева на джоба си и пия сам. Тя дойде там на кичена със злата, маслата, всичко. Беше като Драгана Меркович на кичена. Дойде и вика, свободно и свободно. Аз като гледах, разбрах, че е престутка. Там тъс няма начин, но не е такава. Но викам, ще си пробвам късмета един. Ако касни, касни. Ако не, живот е здрав. Та ли иначе, викам, тя е моята. Няма де да бяга. Тя е злата, викам. Всичко ще замина. Отиде си моето момиче. Как си, що си? Запознахме се. Не си дадах името. Тя си даде нейното име. Аз казах, се казвам Мохан. О, значи, вика, ти малко приличаш на него, вика. Нали, най-големият музикант в Турция. Стамбул, Орхан Генджибай. Викам, Орхан се казва. Е, каква работа си тук? Ние викам, купувам момичета. Но я диде, вика, малко не ми се вярва, не приличаш на такива хора. Викам, сериозно, няма проблем. Имам пари. Е, ми вика, примерно, ако ти предложа нещо, как ще действаш? Как да действам? Кажи ми, за кого става въпрос? Аз имам една въртовчетка. Тя иска да търси, нали, хора да я карат вътре из чужбини. Ама майка и иска 1000 лева. Няма проблем. Ще дам, само да видя момичета. Но това съм аз. Викам, добре, моето момче. Спихме си по едно, по две. Питета. Взех я от масата, качиха горе на хотела. Една вечер бяхме заедно. Сутринта паля колата. Зима. Нося тук в тяло. Викам, слушай, моето момиче. Не ме интересува предишният ти живот. Какво си направила из чужбини? Какви лайна си делата? С какви хора си имала работа? Изобщо не ме интересува нищо. Интересува ме сега. Имаш ли намерение да създаваш семейство или да се жениш, нещо подобно.
Да, има, обаче, вика, не съм намерил точния си човек. И, нали, имаме и някои такива хора из покрай нас, нали, комши. Казали са, ама, идеи. Ти познаваш ли този човек? Дето ще се жениш. На нея си каза. Да. Защо, бе? Абе, той много гадно ги види. Нидей, ще ти прочернее целият ти живот. Тя доди вечерта в нас. Абе, вика ти, защо ти викат Роза? Бе, вика, пъндиш че иска работа. Позатвори, а сам там. Просто така, не знам, викам, за кого ми викат. Ако си честен, вика, ако имаш ти също намерение да създаваш семейство, откри си картите. Какъв си? Кой си ти прочим? Всеки втори се оплаква от тебе. Кой си? Кого правиш? Да не си царя тук? За какво се оплакват? И си открих картите. Аз бях един си човек, викам. Просто слушай, вика, ако искаш да се жени, откажи се от всичко. Краж би бил, побоище бил, грабеж бил. Откажи се, се жени. Иначе вика, само при едно слове, ако даваш клетва. Викам, добре, моето обче. Няма проблем, ще дам клетва. Кажи ми само каква клетва искаш. С ходжа. Добре, ходжи, ходжи. Каква клетва и даде на нея? Повече в затвора да не стъпваш. Извиках ходжа там, да? По нашата религия. Там 2-3 часа. Ще там Корана, накарахме да целувам Корана, ние вярваме на Корана. И се заклева в какво? И се заклех на баща си, гроба, се целунах Корана, викам, спирам всякакви прости да се занимавам. Ето, че 3 години стана, 3-та година карам вече къщи, аз никога не съм се спрял толкова време къщи. Никога. 8 месеца, 9 месеца толкова. Повече не. Веднага влизах. Веднагически. Затвор? Да. За какво? За разни работи? За разни работи. Он е се сбил, аз отивам. Що трябва да се меша и аз да се прави на кателка? Не съм постъпил добре. Съжалявам абсолютно за всичките си постъпки. Не съм бил добър човек. Причинал съм болка на всеки втори човек. Много работи съм преживял. Зато и че се заклях и се спрях. Благодарение на Господ. Много съм добре сега. И съм най-вече съм спокоен. Много съм спокоен. Изобщо не се притеснявам да кажа, ей, чакай, полицейска кола идва, чакай да бягам. Той направо простой е бил. Със страх да живееш, той не е живот. Абсолютно не е живот. Със страх да живее. Любов има ли? Има. Циганска? Да. Или то няма циганска любов? Любовта си една? Няма. Така го приемам. То любовта не че е различна. То е една, ама дето го казваш. При нас бамбашка любовта. Значи ние като държим един човек, като кажем, не, аз обичам жена си. Повече от децата си. Държа за жена си. И тя държи за мен. Ние той го знаем до гроб. При нас тъй. А тя Бога да ти пуши, бе? Пуши, да. Що пушиш, бе? Ти кой месец си? 9-я вече. Е, 9-ти месец си пушиш, павкаш. На 9? А, на ден 2-3 цигари. А да им пуша. Ми ти и бебето пуши така? Да пуши по като баща да прилича. Да прилича на баща си? Чай сега, в момента виждам една бременна жена, която си пари цигара, това не мога повярваме. Роза, забрани, бе. Трябва да забране. Трябва, не? Що казваш, да. Ма ти си толкова благ станал, че дори на жена си разрешаваш да пушиш. Аз като те познавам като човек, който може да чупи ръката на някой друг. Като го дразни нещо, нали? Разбира се. Повече свърши. Просто не искам да се занимавам с нищо. Ти колко годишна е? 22. Тя е много млада, бе. И 3. И кога ще ражда сега? Утре? Да, тези дни... Чакаме всеки мой. Нямаме ни осигуровки, ни лична карта, нямам нищо. Чудя се как ще скарам. Чудя се.
Ти нямаш лична карта? Няма, тя няма лична карта. А, тя няма лична карта? Тя няма. Ма никога не е имала? Ни. И каква е сега тази тиганска маджа, джера ти направи Юлия? Пилешка зелена. Пилешка зелена? Пилешка зелена? Да. Обаче това не е пиле, това е кокошка. И мога кокошка, спара, стара да кокошка. Си се откраднал от тега? Да, откраднах. Е, не си откраднал? Откраднал ли си се? Да, откраднах. Откъде? От причарника, бе. Е, ти пилите не си ли купуваш? Не. Пиле, да си купиш? Аз пари не дам на пиле. Защо не даваш пари на пиле? Не, защото вместо дам на пиле пари, си купя една туба бира. Една. Ту старо пиле, виж както е месото. Чувстваш ли? Да, защото е кокошо месо, ярко, ярко, нали? Да. Ама разбра, че е крадено. Е, разбрах, че кокошка, не е пиле, това има и разлика. При салата много хубаво, как я направи? С една краса и така вкус на салата. Той за ракия. Затвора най-строгото нещо да дадат вилица или камъла да остане нож. Не дават, не е позволено, защото се посягаме един на друг. И си в затвора как ядете? Затвора манчата, чорбата, всичко е с лъжица. Няма нож, няма вилица? Не, абсурдно такова нещо. Предмет, желязо, предмет. Изключено да имаш или да притежаваш, да носиш забранено. Защото се посягаме един на друго. Сала, добре ли? Храната преди ли се беше хубаво? Не бе, сега салата ти ли е добра? Сега не. Не бе, салата ти сега, тази салата хубава ли? Тулия, той, какво ти кажа, такива неща едат и царя, и големи хора. Да. Аз такова нещо никога не съм преживял. Абсолютно всякъде циганство махла бил, затвора бил. Къде ще се ревя такова нещо? И то е най-културно. Е, вкусно ли ти? Много. Или те затруднява? Не ми затруднява. Просто ми е притеснително. Да. Аз за пръв път държа нож на ръката и вилица и да вечеря. Е, до сега как си вечеря? С лъжица. И в навик ти е останал и вкъщи от затвора? Да. Аз вкъщи даже на жената съм предупредил. Викам, никога няма да ми сервираш нож. Добре, да махнем ножа, ако искаш. Не ти ли помага? По-лесно ще бъде. Хапти. По-лесно. Не знам просто как десла с нож, с вилица. Как да се отнасяш, как да държиш. Аз гледам сега, тя как държи, аз така държа. Хапна? Така държа. Гледам от нея и аз тъй държа. Той нож за кого важен, не знам абсолютно. Тия вилици от съседите ли ги събра? Да се фалим. Да се фалите? Да. Че имаме. Сега, защо ти вие дете от една чиника тук и то малко си сипахте, а на нас сипахте толкова много? А имаш си. Ти имам. Аз сутрин по обикновен начин не ям. Сутрешната ми закуска след 2 часа. А сутрин с кого закусваш? Две кафета големи. И бира сигурно. Една биричка и 100 грама ракийка, айде. Закуската ти е това? На работа. Той не е за. И като в ресторанта давате кърпи, а не давате... Все едно луксозен ресторант, няма салфетки при вас. Има кърпи направо. Още ти стоката не е да. Салфетки няма. Защо сега ти пушиш бремена пак? Е, кой да направи? Иска бебето, аз иска бебето. Как бебето иска да пушиш, бе? Ти това е много вредно, не пуши. Е, нали сме? Да. Ако беше моя жена, Джони Шек да отвърти един тупаник, често ти кам. Да пуши с блот вътре не бива. Аз не мога, просто не искам да се занимавам. Много бързо ще накарам да се откаже. Ама искаш да си добър към нея? Искам да съм добър. Добре. Още едно доказателство. Той има бързия начин. Ще я фана тук гушичката, само за секунда ще я държа и готово. Ще му светне очите като кумявка. А,
коля. Аз нямам, ти въобще няма да стоиш тук, бе. Хората... Аде викам, тя ма вкара по правилния път. Сега не трябва аз по такъв начин да се отнасям. Понеже да тя те вкарала в правилния път, сега ще й даваш, тя те трови детето. А, да, казва така. Колко злато имах? Колко злато, бе? Вие тук не имате печка, злато имате. Е, преди. Когато се жилихме, тя имаше много. И къде отиде златото? Яло пиях. Наготово. Джони? 20 лева, 15 лева за една това бира. Отваме с Розата да се разходяме малко. Защото него му е удобно да говори пред тебе. Ако вземете и дойде нещо да ти тъкат водите, бъди се тук, пише на тия цифрички. От съседите се обади на моят телефон. Добре. Да не вземете и да родиш, докато ние с него си приказваме. Да. Е, той по-хубаво ще стане. Ще стане белята. Е. Тежи ли те? Е, долу горе. Кръста боли ли те? Е? Той от три дена боли. Може и момче да е. Момче ли? Щастлив ли си? Чисто нов човек и щастлив. Такъв те намираме. А? Абсолютно много съм. Да не си се, аз сам, чуден. Да не си се скрил само така за малко да се прикриеш и после айде пък. А, не. Като дивото зове, нали сещаш, че а, човек то от си... време на време идвата и. Нали? Някаква сила обаче. Ти се възпираш. Трябва да се бориш. Добре. Иначе не става. Полицията не го вярват, че 3 години стоят. И полицията не вярват, нали? Аз му вярвам обаче. Аз му вярвам, защото има и друга страна, не е само рецидивист. Пред тебе не стои само рецидивист. Не стоям, полицаите ви кажа, как ти върне 3 години стоиш къщи? Стои 2-3 месеца, айде. И вече е в затвора. Паш, не, не. Почнай да поставиш условия вече. Пуши, ай. Вярваме ли ти, да ти вярваме ли въобще за това, което те извикахме в София? Че си се покаял, че вече не работиш като бияч. Може ли човек да ти има вяра на тебе въобще? Мартине, от пръв поглед още докато седнахме, почна да ме дразниш. Защо трябва да не ми вярваш, че съм се покаял? Няма как да ти повярвам. Защото ядохме във вас една открадната кокошка, примерно. Това част от покаянието ли? Бъди сигурен, че беше открадната. Да. Значи не си... Иначе не нямах сили да те посрещна. Нямаше пари, пак да пари. Нямах пари да те посрещна. Да откраднеш кокошка е по-малко, отколкото да прибиеш човек, но все пак продължаваш. Сега има една друга поговорка. Айдушките номера. За кокошка няма прошка. Да. Това правим и в момента. За кокошка не мога ти простим, макар че и аз ядох от тази кокошка. Макар и ти яде, да. Може да ми стане съпростесник. Somebody stop me. Somebody come and get me. What? Little did I know that the law was riding with me. The dark, the light, my heart, the fight, the wrong, the right, it's gone. Що? Въпросът тук е, че ме дразни.
Защо, като видят цвета на кожата на човека, че е малко по-така мургав, вие сте бял, аз съм мургав. Ние мургав е много по-нагоре от мургавото. Направо трън. А, така. Майка Индия. Майка Индия. Не. Така се изразявам. Друго не мога да ти кажа. Защо всякъде, където отивам, ни мразят? Ми, може би знаят какво вършиш. Може би ти виждат очички, сега добре, ти шарят. Не всеки, дето знаят каква работа аз правя. Значи, като отивам някаква фирма, като каже, абе шефе, моля се, дай ми някаква работа, аз вече се промених, бе. Искам най-културно, вече стана културен човек, макар не умея да съм културен. Абе, изчезвай, бе. Мангал? Изчезвай, бе, джунго. Как ти джунго. Вика? Джунго? Джунго. Защо джунго? Майка Индия. Това не е джунго. Това е джунго. Джагал. Джунгал. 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 Аз как да се представям към този човек, като ми се изрази така? Искаш да го набиеш, нали? Не да го бия, да го убия. И защо? Той има право да не те вземе на работа. Еми, как? Защото няма право, че съм грозен. Не знам. Тъй ли? Ако... Не бе, ще вземеш да му откраднеш, да му щупиш нещо, да го... Няма да му откраднеш нещо. Да се напиеш, да не дойдеш на работа, да не можеш да разчита на тебе, нали знаеш какво няма е? Няма такова нещо, аз... Ти не знаеш какво да си работник, пък искаш да ти повярваме на покаянието. Значи, за да дойда на тази фирма да се помоля за работа, значи аз съм сигурен в себе си, че ще си гледам на работата. Не ти ли си за скъпо това покаяние? 10 лева на ден срещу 500 лева да изпълниш една мокра поръчка. Много е трудно. Много е трудно. Скъпо ти излиза да си продължавам да покаян. Продължавам да се боря с това нещо. До кога ще продължи твоето покаяние? Докато някой път сега, не ти кипнат нервите? Преди работях за 500 лева да чупя да троша на хората, кокалите. Значи сега работя за 10 лева, то е голяма разлика. А, открил си разликата, да. 490 значи, лева е разликата. А, така 490 лева. Значи, това е голяма разлика за мен. Голяма разлика. Да работиш за 10 лева цял ден, от 7 до 7. Унизително ли ти? Направо, едвам търпя, но няма как трябва да се боря. Или искам да се променя изцяло. С себе си ли се бориш или с... Заради себе си и за семейството си. За семейството си. Да. Ти пък си почна наистина да говориш за семейството си. Май наистина вярваш, че това ти е семейството от тук нататък. Значи, да не би след 2-3 бъдеще... години те видим с друга жена, друго дете, пак да говориш също. Не. След кратко влизане на затвора, пример. Не, Мартине, моля ви се, само не ме дразнете. Казвам ви самата истина. Ако много те дразни, ще ни набиеш и до нас и операторите. Ще ни скочиш ли? Колко човека сте тук? Тук сме трима, четирима. Трима. И там в студиото още петима има. Много ми е лесно да изляза от тук. Много ми е лесно. Не, ние не те държиме на сила, знаеш, че не те държиме на сила. Разбира се, че не ме държите на сила. Аз съм дошъл тук да кажа на всеки този, който ме познава, съм се покаял. Че и ще държа докато умра на това нещо. Е, тук там, тия хора в тази камера, да? Милиони хора. Да. Не ти вярват въобще. Те си викат черния, защото само съм лъжи тук за някой друг лев, дет, че му е Карбовски. Защото съм грозен за това. Защото ти дадох една риза. Не, бе, не си толкова грозен, ти си защото черен. Защото ми даде една риза. Да, черен си за това. Черен. Черен съм. Да. Защо тогава... Не, на мен ми обяснявай, като... на тях им обясни. На тях им обясни. Кажи им хора. Добре, бе, хора. Грозен съм, черен съм. Защо не ми вярвате? Аз той, което казвам. Защо не ми вярвате? Ми, примерно, заради 17-те години затвор. Е, добре, там има ли човек да не влиза? Има. Да, аз... Има, също... да, знам. Ясен вие не сте влязали, нали, тъй нататък. Има хора, дето не са влезали. Ама там, който не влиза, не разбира от живота нищо. Така ли? Да, аз така го разбирам. 2 years in a box, revenge, the plus, the 23 hours that's locked, the 1 hour that's not. Разбрахме го това. Ти обаче доказва ли си, че можеш да бъдеш добър работник? Пример. Нормален човек, можеш ли да бъдеш? И как да го докажа след като никой не ме приема? Е, можеш да опиташ. Добро държане се, да покажеш, то това не е един ден, то не е една година, трябва дълго да продължаваш да ги убеждаваш хората. Ти си плащаш, бе, ти си плащаш за това, което си сторил на толкова много хора. Ти усети ли покаянието по ръцете си, това, което ми каза преди време? Ще боли там, където си трошил. Боли ма, да, вярно. Къде те боли? Сега, значи, на човека съм чупил пръстите, да. На мен почнаха да ми болят. Моите пръсти почнаха да ме болят. Чупил съм на човека ребрата, моите ребра ме болят. Просто устаряваш според мен.
не остарявам. А ти се връща? А ми се връща. Всичко той ми се връща. Щото они два-три пъти знак ми даде да се спра. Аз продължах. Ние ти вярваме. Особено като реагираш така твърдо, вярваме ти спокойно. Вярвайте ме, бъдете сигурни. Че няма повече да барнеш чукчето за трошене на коленни стави. Аз съм ги фърлял отдавна. Къде си ги фърли? Имам едно извърче тъй в крайграда. Реката. В реката сфърлял съм всичко, което съм работил преди. И въпреки това аз имам един проблем с един човек. Ти? Да. Ти си ми приятел. Имам 200 лева, 500 не мога да дам. Така? За приятел с отстъпка. Ще отидеш. Мартин, съжалявам. Аз съм дал клетва, аз съм доказал на моя лъх, че повече няма се занимавам с тези работи. Намери си друг човек. Ти ще ми намериш явно, защото аз не познавам много като тебе. Аз не мога да се занимавам с такива работи. Поставя като... един вкус на показност в твоето покаяние. Показно покаяние. Да. Ако утре те арестуват за нещо, ще разберем, че си не излъгал. Ако обаче направиш още две деца и работиш като тих, мирен и беден гражданин, да, ще ти повярваме. Само, че ти няма да издържи да си беден. Ти си бил баровец, бияч, отиваш, пребиваш, после харчиш като циганин в кръчми, нали? Здраве. Ти няма да изтраеш да си беден и честен. Тебе ти е неудобно да си беден и бъди честен. Бъди сигурен, ще изтрае. Сега... Ти кое предпочиш, да си беден и честен и богат и с много грехове? Не искам грехове, аз имам предостатъчно. Стига толкова. Предпочитам да съм... честен и богат. Честен. Ти знаеш ли, че няма такъв персонаж? Ни в няма телевизия, ли? Ни в живот. В книгите от време на време се появява. Добре, значи тези хора, дето се представят към камерите. Богатите. Да. И те не са честни, тъй ли? Огромна част от тях. А нам се не да... götürdüler anam seni de götürdüler. Ты знаешь, кой век сме сега? Не знам. Чакай, чакай. Не съм се. Чакай, не дай така. Знам, че много неща не знаеш, ме поне коя година сме, знаеш? За сега знам 2006-та сме. Така, на това кой век е? 21-ли ли, 2-ли век? 20. Не знам. Ти си прекрасен. Ти си... знаеш какво е Маугли? Не, Маугли няма да знаеш, ма Тарзан знаеш какво. Ти казаш веднъж, че си Тарзан. Аз съм... такъв съм се родил и такъв ще умра. Тарзан? Да, Тарзан. Тарзан в джунглата в Тервел. Накера не ми викат някои мои приятели. Дънди крокодила. Така ли ти викат? Дънди крокодила ти викат? Да, тъй ми викат. Защо ли ми викат така? Аз като влизам в някои барче, се оглеждам като гърмян заяк, дето за първ път влиза в той барче. Аз почти вкъщи се шорам. Той, който прави, къщи го прави. На за тебе хубавите места за пиене ги наричаш само барче. Да. Ми, той има скъпи ресторанти, ми луксозни барове, ми chill out има, ми барен грил, знаеш колко видове барове има. Ти всичко това го наричаш барче. В нашия край казват на най-луксозното барче кръчма. Така. Не е ли проблема не, че си черен, а че си необразован? Ако беше ходил на училище, щеш да бъдеш баш българин. Ако можеш да говориш правилно български. Имам 9-ти клас. Какво се иска? Нищо не е 9-ти клас, ти не говориш добре нищо български. Ти бавно четеш, ти сричаш. Ти пишеш ли добре на български? Добре да е, повечето цигари няма 9-ти клас, бе, момче. Не бе, не ми се фукай с твоя 9-ти клас. Няма смисъл какво като си 9-ти клас, като не можеш да пишеш даже. Аз не мога да пиша. Можеш ли да пишеш? Но разбира освен, се, че мога. Освен татуировки по гърба си, можеш ли да пишеш нещо друго? Всичко мога. Я си покажи тази ръка, че това е онен ден го видяхме. Какво пише тука? I love you. I love you. Какво значи това? I love you. Обичам те. Ама не се пише така. Ти на кожата си написал неправилно обичам те. Кого обичаш ти? Значи обичам семейството си. Да, I love you, обаче тази татуировка за кого е? Той татуировка съм ударял тукате, че да докажа на семейство, че я обичам. Така ли? Страшно. Да. Така ще докажеш, защото по друг начин не можеш да докажеш. Не мога, да. Освен
нещо друго да правиш. Да се надпишеш по грешния начин. Да. Така доказваш ти, че ги обичаш. Не разбрах къде ти е проблема, къде отиваш, какви ще ги дървиш, какво ще правиш от тук нататък в този живот. Мартине, аз нищо няма да правя, никъде няма да заминавам, освен от моята джунгла. Само искам да кажа някои неща с мене, да не кажат его грозни. С моята боя да не се заяждат. Това искаш сам. Това искам, ме човек. Не само аз. Всеки втори на моя боя. Се заяжда. Се заяжда. Иска заяждането да спре. Да се спре, бе. Кой е, цигане, мани го, бе. Мани го този бакуг, бе. Ти да не би да се оплаква, че българите са расисти, бе. Расисти? Вие сте такиви, бе. Такиви сте, бе. Не ми се сърди. Ти се сърди, ние се славяме като най-толерантните. Най-добрите към чуждата боя. Добрите ли? Да. Ми се изрази правилно. Вие сте расисти, защото като видите тази боя, черната боя, казвате мамата, гледай. Ако бяхме расисти, нямаше да си тук да говориш на три камери. Няма такова нещо. Ако бяхме расисти, аз говоря, нямаше да дойде до тук. Моето мнение говоря. Да. Моето мнение. Не знам как се изразявам, що, за какво. Разбираме. Не искам да се обидите. Казвам той, което мисля. Що трябва да се каже, е къде, гледай го. Добре да е, като си бял човек, да те взема в нашия край. Да видим как се прехраниш ти. За нуло време изчезваш. Заминаваш, пак се превръщаш към София. Да те взема аз в София, тук да виж как ще издържиш. А, не, аз съм грозен, аз няма да се издържа. Не, не, не. Как ще издържиш тук, където никой не се познава и там, ако в село една кора хляб ти подават, пак е нещо, ами тук хората не се познават и се оставят е така. Еми добре да никой не задържи тук на село. Да дойде при тебе. Или да се размениме. Ела при мене, аз да дойда тук. Кой ще издържи? Или кой ще пукне пръв? Ти? Не, не, ти. Аз няма да пукна. Тук. Защото много лесно ще си намеря работа тук. Тук, така ли? Да. Мяде бе, идвай. Ще дойда, непременно ще дойда и ще си намеря работа тук като 224. Или 6. 226 или 224. Ще си намеря работа тук. Ти си един наивен оптимист. Оставаш се черен, оставаш си фада, няма връщане от там. Там има и гробище в твоя яд, там оставаш. Бъди сигурен, ще се срещна в рая с тебе. Така ли? Да. Да не се окаже. Защото, бъди сигурен. Да не се окаже другото место. По-надолу. Не, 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 не. Бъди сигурен, че ще се срещнем там. Анжели ма, иде ми се, ей да су ми крила, кое ебе никад ни. Моя ни била. Ей да ми е комад неба, мрва среće да е, да полетим, да ме нема.